приятели, фенове на канала и наши последователи. Както виждате, отново сме на път. Тук с Филдосе. Колата, автобуса. Тук сме натоварили отново целия багаж. Едва му върви. Филдосе, трябва ти помощ на кола вече. Помощ на кола. Еми, да. Нещо каравана, мултиван. Както и да е, това е отделна тема. Много си е хубава, колата перфектна е. Да, на път сме отново и отиваме към хита на това лято в риболовните среди, а именно язовир Студен кладенец. Той по принцип беше хит и зимата за джик риболов. За някои хора ние дойдохме, обаче една риба фанахме за 3 дни. Надявам се сега да не е... Да не е същата случка, да имаме повече слука и да успеем да хванем някой друг мустакат. Това ще търсим. 3 дни ще търсим мустакатия. Ще правим бивак. Няма да сме на хотел или на станция. Така че в момента отиваме да разпълваме палатки. Дали си намерим сега място, това е много важен въпрос, който не мога в момента да отговоря. Надявам се да намерим, защото язовира бил, особено днеска е петък, нали? Просто бил доста претъпкан, имало събори, имало рибари, имало всякакви хора, любители на природата, въобще хора да искаш. И така, ще ходим, ще търсим място за бивак. И това е за сега. Спрях. Много хубаво, Сергия, направо да ти останат очите в нея. Да, благодаря. Да. Виж цените. Това нещо в Бургас е 4,50. Е това. Знам, оле ден съм върнахме от свечи влас. Е това 4,50. Оле ден ни се върнахме от морето. Беше нещо страшно като цени. Да. Затова не сме си взели от там, защото пътуваме на тази посока. Камизора. Да. Ти искаш ли прашко, не? Да, взема няколко. Чем просто. Сега. Спряхме, купихме си плодчета, зеленчуци, така от край път на Сергийка. Страхотни бяха, между другото. Цените също бяха страхотни. Наполовина. Наполовина, да. Просто това е нашия съвет. Ако някой иска такъв съвет, спрете си като пътувате някъде малко населено място, селце най-добре, местно производство и си вземете на половин цена каквото ви трябва. Това е за сега от нас. Ще се видим на язовира. И много важно, много е важно, не забравяйте да се абонирате за канала. Ето тук долу в ъгъла пише subscribe. Тук долу в ъгъла, да. Там си хуера ти е в ъгъла. Само жената е в ъгъла. Само жената е в ъгъла. Както и да, етка долу в ъгъла и ударете камбанката. Не забравяйте, subscribe плюс камбанка, винаги да бъдете осведомени за нашите приключения. Чао за сега. Сигурно виждате усмивката на лицето ми. Това е защото си намерихме уникално място за бивак. Значи търсихме го около 30 минути, но мястото е уникално, искам само да забележите. Гледайте какво става. С сенчица е го язовира до нас. Лодката, спира се, гледка, равно е, има си дори и огнище, масичка. Перфектно! И колата! Аз на по-добро място на бивак не сме били. Иначе бая драпахме. Тук по едни нагорнища, Теодоси са изпути, ма шевролета е голяма кола. Теодоси
доста по-малко съм изпотил Chevrolet. Да, значи Chevrolet е голяма кола, такива неща мина, направо не съм предполагал. Та това е положението. Опъваме си палачицата, ето тук ще бъде, на сенчица, тентичка и това е положението. Айде за сега, чака на работа, опъваме бивака. Готови сме да влизаме. Супер як бивак. Направо нямам думи. Гледайте, върби, тополе, сянка, точно до водата. Лодката е готова. Теодос се мъчи последно. Ето с колелцата, привлачваме се, 30 метра е. Супер. Нямам търпение. Влизаме да пробваме как е рибата. Дано, за сега всичко е перфектно. Дано само и да има удари на някои хуи мустакатковци. Така. Започваме с воблерите. Ти какво сложи? Зерек. Зерек. Аз слагам изпитан банан. Банан и ще сложа, в смисъл на предатор ще заложа. Отново ще почна с тях. И ето този, не го знам как се казваше. Другите ще кажат. Воделен и банан. Той почна с зерек. И какъв друг ще сложиш? А? Чудесе. Сега. За всички, които ме обвиняваха, ме обвиняваха. И аз мъхкат някой мазен дистерен. За всички, които ме обвиняваха, някакви дичица, че това не били другата ми върица, не била сомски такъм, какво било, какво що, въпреки че без проблеми с нея съм варил до 7 кг риби. Нали? И обвинят, ето ви сега истински сомски такъм. Забележете. Това е върица. Водилна. С самостоятелна. Част на водачите. Ето. Това нещо и ту не мога да ловите. И големи сомове. Ето е върицата. Макарата е Фокс. Размер 6000 по Фокс. Сомска макара. Макарата е сомска, специално сомска. Така че за всички, които ми говореха как, нали, единият такъм, за жалост не исках да влизам в пререкания и да им показвам как и оният такъм вари 15 кг весо, но няма значение. Добре, айде. Така, вече тролем час и половина. Пипани няма. Удар няма. Смених единия воблер, Теодос смени с друг, пробвахме по-дълбок, по-плитък, различни. Сега пак ще изваря единия, за да сложа една рапала Deep Tile Denser. Да видим, обикновено рибите я обичат. Но не се знае. Не се знае, знае ли си. Риба. Оп. Изварих я. Горе. За гръбчето е май. Или за опашката. Бяла риба. Не, сомче малко. Сомче. Айде вземи го да го снимаме. Айде си птето.
влагаме. Еми, Предатор, Тимфин. Това е положението. Чупихме капото. Със сломче 70 грама. Няма значение, важното е, че чупихме капото. Важното е, че чупихме капото. Видяхме рибата къде, имахме през нея. Да, този път я видяхме. Давай. Казах, че очаквам. Може да се наслаждавате на тия кадри. В момента излизаме към бивачето да правим скара бира. Ето част от емоцията на това да си на бивак. Забележете само къде сме си сложили лодката. Ей, там е язовира, надолу. И това е преимуществото, лодката да не е чак толкова голяма и да си имаш краченца. Или по-скоро коленца. Е, коленцата, хващаш се, дърпаш си я. Като трудовашки количка, да. Ето го бивачето, дето сме си го направили. Тук ти Лодо си прави салатки. Имаме си лампичка. Ето тук правят се печанаците. Понеже успяхме само един малък сом да хванем и го върнахме съответно. Затова ще си ядем наденици. Сомчето ще живее. Надявам всички така. Ето тук палатчицата и колата до нас. Супер, просто супер бивак. Е, тая има колеги, шаранджи, всичко е само шаранджи повечето до нас. А? Никой нищо не ще да еде. Полъхна вятър тая вечер. Може би заради това успяхме размъти малко водата. Хванахме едно сомче. И може би утре, надявам се искрено, да... Ето го сиянието на луната в язовира. Искрено се надявам да хванем малко повече риба. Обаче, ако стане в крайна сметка, емоцията остава. Това е. Стават надниците, бирата, салатата и ще пеем песни. Чао! Шучи. Кът моето вчера. Може би една идея по-едро, ама... Много малко бе... За казаната? Еми, разписа се и ти не си капо. Ай. Браво.
Така, риба няма. Теодосия вътре в язовира, много е жега. 36-7 градуса, въобще нямам никакво намерение да влизам вътре, да си губя само времето. Следна сутрин на язовир Ивайловград. Глупости. На язовир Студен кладенец. Студенко. Хладничко е. За разлика от през деня, сутринта е хлад. Е, това е, че трябва да носиш супер леки летни дрехи и дрехи за студено, защото вечерта някъде около 1 часа се става студ. Някъде около 12 градуса пада температурата, а сутринта е хубаво хладно. Трябва да носите няколко ката дрехи. Ай, Теодоси извади тонколонката, кафенчето съпи, стартираме. Не е толкова голямо, май. Малко е. Ти другата трябва да навиеш. Е таз. Ето го, батко.
На изпроводях, бе. Били пречето при теб, бе? Не е много голямо. Опа! Или тройка, или четворка. Двойка. А? Не, бе, не е двойка, не е. Как да ми? Не, бе. Тройка. Ще го примерим. Ай, че отгоре за това. Е, това е. Отново на Тин Фин Предатор. Е, ние тръгнахме към бивака, се тръгваме. Малко сме. Ще живее. Е, това е. 2200. Няма работа в турбата. Давай, пускай. А, така. Браво. Е. Това е положението. Тук е някакви колеги, кило 2, ги взимали да ядели, обяди. Ко ще ядеш, човек? 2 кила сомче, може ли да се излагаш така? Карат лодки, ето го воблера. Карат лодки за 1000 левове, пък ми се излага, дошъл от тук и си взел да яде. И то 2 кила сом. За ядене са 4, 5, поне 3,5 да има. Да, хубави са. Но поне да му мяза. Ето е сомската сус. Ето е. Като видите някой път, като сте имали удар, ако видите сомска сус, от сом е било. Йоми, това е, приятели. Вече наистина сме на изпроводяка. Както видяхте, току-що на път за бивака хванахме едно сомче 2200. Малко сомче. Не ставаше, знаете. Не е рибата, която търсим. Не направихме това, за което бяхме дошли, да хванем така наречените трофейни сомове. Но какво да правим? Божа работа. Друг път повече. Това е, наслаждавахме се на природата, на наденици на барбекю. Не ядахме риба, но не това е целта. И така. Това е за сега. Абонирайте за канала долу в... Как казахме? В левия ъгъл. Или десния ъгъл. Не знам как ще излезе. Снимам се в момента на обратно. Но долу в ъгъла абонирайте за канала, да следите нашите приключения, да видите хубави места и някоя друга риба. Чао за сега, това е от нас.